Вече може би трети матч спускаме прекалено много положение пред противниковата врата и то е нормално, няма как да напокрие. Първото по време стрелахме може би 5-100%. Как да стане? Като ни вкарваш една грешка второто, покри ги тях, отбелязаха гол и оттам нататък просто матча не ми се наблюдаваше. Говорим за много млади футболисти, много играчи, които също нямат опит. Оказа ли това влияние предвид централния нападател, но колко години е той всъщност? 9-7 наборе, да. Верно, и опита си оказва влияние. Може би след 2-3 години тези положения ще ги вкара и всичките, но все пак трябва да се дава шанс на младите. Но непростимо е. Нямам коментар, просто за моят отбор, аз не мога да ги позная. Значи по време на тренировките цяла седмица тренират по един начин, излезли ми на матча, все едно друг отбор виждам аз. Реално владението на... Владеем топката, ама играта са брои на голове. В крайна сметка ние сме били може би 3 или 4 удара извън пенала, което на такъв терен е недопустимо. Доказа ли така затруднение и защитата от страна на Черноморец, по някакъв начин те противопоставиха? Не, нормално е, също нас всички се нареждат отзад и то е нормално все пак. Играят срещу Марица, но имахме доста, пак казвам, доста положения, които последния пас, завършващи удар, бягат ние, това работим цяла седмица върху това. На тренировки става, на мач не става, не може да обясня за кого не се получават нещата. Не е ли добре това, поне се случва в началото на първенството? Добре, да, има... пак да не забравяме, че отборът е млад. Ние сме на 3 месеца отбор. Градим чисто нов отбор, тръгнахме от нулата. И това естествено си оказа влияние, но от моя гледна точка аз не мога да си обясня. В контролите играехме по съвсем друг начин, а сега в първенството, може би от мача съвсем оград, защото загубихме и някакси тази загуба им тежи още, даже мислят за тази загуба. А този хикс сега няма ли да им повлияе пак? Ще повлияе, естествено, ще повлияе, но работим и гледаме напред, това е. Напрежение със сигурност няма върху играчите, защото президента заяви, че всичко е наред, работи се спокойно, да, няма натиск за някакви непостижими цели. Това е може би най-спокойната обстановка, която могат да работят тези футболисти. Аз съм им го казал на тях в Сабликаната многократно. Значи, целта е да играят, да се забавляват, аз това искам от тях. Нито гоним някаква цел, класиране, първо място, второ, трето. Не мога да си обясня още за всеки ден, ежедневно водим разговори, не мога да си обясня за кое е това напрежение в тях. Като цяло, иначе доволен ли сте тук от обстановката, която цари в Марица? Казвате, че има още работа с тези млади футболисти, но пък ще ви носи удовлетворение по-напред този отбор, ако го развиете както искате. Видим, да, като видим, че сме развили отбора, за нас това ще е най-голямото удовлетворение. Обстановката е перфектна във всяко едно отношение. Няма от кого да се оплачем, така че горе главите и работим. Това е. Да погледнем сега следващия ви матч срещу Димитровград. Да. Така, какво знаете за този съперник и ще успеете ли да ги подготвите за едно тежко гостуване? Какво значи да ги подготвят? Те са подготвени, направиха супер подготовка, смея да твърда. Подготвени са, значи проблема при нас е в главите, психиката. Работим от две седмици, работим върху това, дано да се изчистят нещата. Дано, и аз ви го пожелавам и в следващия матч да видите плодовете на вашия труд. Да, това беше. И аз ви благодаря. Това беше Кирил Андонов, старши треньорът на Марица, който днес завърши наравно 1-1 с гостите от Черноморец Бургас. Сега до мен се връща и старши треньора на гостите от Бургас, когато разговаряхме и преди този двубой. Закономерно ли беше това равенство? Доста като че ли се поизпотиха вашите футболисти, дори почти до последно водеха в резултата? Ами аз ви казах преди мача, че ние сме дошли да го спечелим този двубой и видях, че бяхме на 10 минути от спечелването на мача. Искам да ви кажа, че моят отбор изигра като тактика невероятно мача. Видяхте един изключително дисциплиниран отбор в защита и когато използвахме контратаката, видяхте, че на моменти можехме да вкараме и още голове. Само липсата на опит, липсата на тази увереност в младите състезатели не даде възможност ни в момента да спечелим този матч. Но въпреки това съм изключително доволен от моите момчета. Видяхте, че изпълниха изключително указанията, които работихме през седмицата. И ние съжаляваме още за този резултат.
Като цяло доста прибрани играхте отзад, особено през първото полувреме. Повече бяхте стъпили инициативата на Марица. Това ли ви беше идеята от самото начало или просто играхте толкова, колкото те ви позволиха? Казахте, че тактически се справили, поне аз така ви разбирам. Това беше идеята на още в началото. Да играем изключително прибрано, изключително компактно в средната третина, дори и малко в нашата третина. И да използваме всеки един момент на контратака, но футболистите, още един път ви казвам, просто наистина се справиха много добре и мисля, че има бъдещето отбор. Какво научи днес Черноморец от поредния си матч, все още в началото на първенството, и какво още трябва да научи? Вижте, ние матчовете, които ги играхме до този момент, трябваше всички да ги спечелим. Просто някакъв мал шанс, къде някакви субективни фактори, съдийски, неотсъждания, правилни решения от страна на съдята или някакъв мал шанс ни попречи ние в момента да имаме максимален брой точки. Единствено, така мога да оприлича като матча в Несебър, също можехме да спечелим дори една точка, независимо, че те имаха така териториално превъзходство. Но вие знаете, че териториалното превъзходство не означава, че спечелиш матча. Така че ние още един път доказахме тук, за пореден матч, че нашия отбор наистина има голямо израстване.